Здравейте на всички, ето че е време да запишем нов community подкаст от PCB от Дискорда. Днеска с мен ще бъде NoLogin666 и ще си поговорим до каква степен има смисъл от екзотични охлаждания, от отключени процесори за повечето хора, за професионална работа и така нататък. Здравей и добре дошъл! Здравей, добре здравя. Дали, като цяло повечето си, най-повечето в изказване си абсолютно нови, нали, в основа на малкия опит, дето го имам в последните няколко месеца с разни процесори, клопвания и една камера вентилатори и всякакви IOT и къстъм родни. И тук от няколко дена се замислям, че в крайна сметка не забелязвам абсолютно никаква разлика между едно IO за 300 лева и воден билд за 2000 лева. Примерно, да. Така, сега... Хайенс процесори, нали не... Сега надолу може да има някаква разлика, но за конкретния случай 13-ките на Intel и 9-ките няма никаква разлика. Тоест за... имаш предвид като температури, като производителност и така нататък. Да, ами, долния ден бях включил процесора на максимум колко позволява биоса, без лимити. И при бенчмаране на максимум на между 6 и 5 и 5 ГГц, нали, клоклад. Си правиш 100 градуса, огън, смисъл, няма охлаждане. Това е на колко гигахерца, извиня? Между 6 и 5 и 5. Нали, колкото хвана е на 2 дрела разрешено да ходи на 6 и 6, на другите до 6 и 6. Има, в BIOS-а на ASUS имаш такава опция. Нали, до 6.6? А, не, 6.0, 6.6, главата не 6.0. Чакай, че се замислих, аз към 6.6, вау, what the fuck? Това е доста сериозно, 6.6. Да, всъщност, добре, ти говориш обаче за ситуации в Cinebench, което си е бенчмарк и си е сериозно натискане на процесора. Но може би е по-логично да разгледаме нещата от гледна точка на workflow. Нали, защото в случая очевидно не говорим за гейминг. Там нещата са ясни, температурите са съвсем други и така нататък, но ако говорим за някакъв тип работа. Точно това ми беше мисълта. За прибенчване оттам поне не виждам смисъл да инвестираш толкова много пари за къстъл, ако мислиш да бенчиш. Защото няма да изкараш някакви колосално големи резултати, нали, за да се бориш там за първи места в по различните сайтове, дето има класации. Да, примерно като бенчмейта и така нататък. Да. Нали, там по-скоро има смисъл да се мислят някакви точки вече, но те са заради точките, трябва да ги изкараш, не за работа, а за делито. Какво направиш? Върнах, разкарах всичките оптимизации на ASUS от BIOS-а и оставих само Turbo Boost на Intel. Така. И единственото нещо, което промених, това е дигнах лимита на ватовете на процесора от 253, които ги слага по дефолт. Тоест е дефолтната стойност, това да. Да, и дигнах на 302. На Cinebench част това не беше, в смисъл 30 минути няма да ги изкарах. Ясно. Слег на 295. Изкарва колкото го остави. В смисъл, стабилизира се и... Да. Но и с... А паметта тя си е на XMP, нали? Не е барана. Не е барана допълнително, ясно, да. И... Като цяло, като гледах на товарванията си, нали, сам си се бутва до 5.8, между 5 и 5 и 5.8... Работи като 5.8 е на две драги прави. Ехе. Нали, при тук геймер... всъщност
пак само да отбележим, говорим процесор, който е единствено с отключени лимити, не е ръчно клокнат и е ограничен до колко там, до 200 и колко вата? До 210 вата. До 295 вата. Да. Нищо не е клокнат, даже на всички оптимизации в долното съединение, това си е чисто интелската... Турбо буст технологията. Да, турбо буст. Нали, което нали, на едно най-обикновено дъно, където нямаш никакви там допълнително от MSI или от Gigabyte, от който е вкарани някакви екстри за клокване, нали, както ще ти работи стандартно процесора. И нали, за Сирли пуснах някакви бенчери, скарвам около 38 000 точки средно на Cinebench-а, като е супер стабилен. Еми ти горе-долу, горе-долу това е, нали, около това число е с стандартни точки. Стандартен резултат да. за 13-10K всъщност. Да, и температурите седяха средно около 70 градуса. Е, това е много добре като цяло. Да. Най-о, не мисля обаче, че ще бъдат такива температурите. И ще ти кажа защо, защото дори 13600KF на 360mm I.O. стига доста по-високи температури при по-нисък клок. Тук реално нямаш клок. Значи това е клок. То пак си е клок, просто не е ръчен оверклок. В смисъл, той сам се събулства. Ти реално пак имаш. Да. Ами... Една 360-ка I.O. мисля, че би го докарал, защото сега малко е не е точно мерянето, но спрях вентилацията на големия радиатор, станах само на 360-ката. И няма че разлика в температурите. Защото аз и скоро съм писал, че се кара тук близко бъдеще да мина малко на въздух. И затова някакви тестове правиш и се да малко. То в случая реално радиаторите все пак са в системата, независимо, че не се обдухват. Да, така ли, че те покрият някаква площа. Едва ли ще има много голяма разлика на прослове, че не го обдухваш радиатора. Но от 70 да дигнам с 15 градуса да имаш радика. 20 градуса да имаш радика, пак си на 90 градуса. Да, 20 градуса не е малка разлика като цяло. Но ме съмнява един радиатор да направи 20 градуса разлика на процесора. Зависи. Защото според... на водата тя отива на около 30 градуса температура. Но да речем, нали, че айде 25 и пак в 100 градуса да отидеш, това ти е сина беше, нали, което не е лайк, няма как да стане. Там пуснаха бенчове на Cyberpunk. И с всичко надупено на максимум, плюс DLSS, услод, изкарва 76-77 кавера средно. Да, то е там реално видеото също доста се натварва. В смисъл такъв, че в тази игра си CPU bottleneck едва ли ще имаш. Ти реално нямаш да седи на около 195 вата. До 200 вата на програмане. Съответно, същото упражнение го направих, като махнах, т.е. звънах си лимита на 253 вата, даже в момента съм на толкова. Няма абсолютно никаква разлика в перформанс, в смисъл абсолютно същия резултат. Да, той си има някакви таргети, които си гони така или иначе, и реално ти като когато го ограничиш по обща мощност, той няма да ги прескочи тия таргети, защото ти му се му задал примерно 295 вата, той дори в някакъв бенчмарк да ги достигне, той ще е лимитиран от това, реално погледнато. Да, идеята в случай е по-скоро, че... Същия, смисъл нямаше, не паднаха FPS-ите. Да, в играта, да, може би, тук по-скоро говоря от гледна точка на бенчмарк, че вече от един момент нататъка, примерно от 38 000 до 40 000 точки, примерно, ще
ще бъде доста по-лесно, отколкото примерно от 40 000 до 41 000. Нали, имам предвид. И може би точно там вече ти идва ползата. Тоест, и откъсвам водата и така нататък. Ами, точно е това въпрос, колко трябва това нещо всъщност. В смисъл, тези 1000 точки, дето ги показва Сия Менчен, в Real Life, какво биха ти помогнали? Тоест, защо? Чува се, защо трябва да дам ай 1000, образно казвам, 1000 лева за процесор, още 1500 за водата или 2000 лева за водата. При условие, че мога да мина със същите тия 1000 лева, я ще приемем 200 лева за супер. Да, йо, да кажа. Да, някакво супер яко айо, нали там. Най-скъпото айо. Да, айота има и по 700 лева вече, така че да, но, нали, това е малко относително. Да, добре да кажа, че 700 лева за айо, приемахме. И защо? Ами, виж, аз както казах и в първоначалния разговор, който трябва малко по-рано в Дискорда, че всъщност къстъм водата се прави основно за кеф. Това е най-големия плюс от цялата тая работа. Естествено, за температура и така нататък. Ако си го направиш, да изглежда красиво и така нататък. Да. Но ако гледаме перформанс, сега човека може да си наслагаш прости маркучи вътре в кутията, една затворена кутия, дето не се види да не се гледа. Просто ти трябва хубаво охлаждане. И сега, ако нямаш скоро да го ходиш този процесор, нали, трябва да отидеш на кръстна вода, нали, като сложиш една вълна помпа, там хикс радиатора и един блок. Пак си е кръстна вода, пак не е айо. Смисъл. Е кръстна вода, но не е толкова претенциозна, колкото отворените тръби. Да. Всичките продават, има и бързи, тия QDC-та за процесори, за винокарти и всякакви такива да глупости, но въпросът е на това нещо, дали ще ти донесе някакъв бенефит. По-скоро не. Който нали, се ако парите. Ако тръгнем да го гледаме от тази гледна точка, примерно дали е по-добре да спестиш някакъв лев и да се направиш с маркучи водното охлаждане, без да се старяш за някаква визия и така нататък, спрямо това да бъде примерно с тръби, с цветна течност, с светещи бакплейти и така нататък. Не, естествено, че няма да даде никакъв бенефит. Ще те даде единствено бенефита на визията. Водното е ясно дали красиво или не, аз друго имам предвид. Изобщо има смисъл цялото упражнение да купуваш най-високи клас процесор или някаква серия. При условие, че не можеш да го надупиш колкото трябва и да го охладиш след това. Тоест, не е по-окей в случай да си вземеш един обикновен 13900 процесор. И го охлаждаш стандартно там с някаква кула на това или на дип кула или няма значение на който да било. Да, с някакво друго охлаждане. Тук всъщност отиваме по-скоро към юзър сценария. Защото много зависи каква ти е целта. Сега аз, както казах и в Дискорда всъщност, реално погледнато има разлика между К процесорите и не К процесорите. Тоест между отключените процесори и не отключените процесори. Разликата не е, нали, както знаеш и ти всъщност, че не е само в това, че са отключени, че можеш да ги накукаш ръчно. Те от завода се излизат, нали, малко по-надупени, с по-отключени лимити, с по-високи частоти и така нататък, нали, което само по себе си, дори да не ги бараш, дори двата, т.е. един 13900 чист и един 13900, ако ги пуснеш на абсолютния сток, без нищо да бараш, само едно XMP да пуснеш, ти също ще имаш някакъв бенефит, т.е. ще имаш някакъв малко по-висок перформанс при К процесора спрямо обикновения процесор. Като надолу в стака нещата са дори още по-драматични. Аз дадах и пример с 12600 и 12600K и KF съответно, че примерно 12600 частия той няма ядра. Той има само P ядра. Докато 12600K-то съответно разполага и с 4 E ядра. Като от тук имаш в мултикор така ситуации, имаш един буст от тия допълнителни 4 E ядра, нали, които не са, както знаем всички, не са толкова висок перформанс, какъвто имат P ядрата, но все пак биха помогнали в някаква ситуация,
в която се разчита на по-голем наброй ядра, като било то, ако рендиш нещо, ако експортваш някакви видеа или най-малкото ако стримваш, по проста причина, че стрима може да се поддържа изцяло от тия 4 ядра и да нямаш спад в перформанса. Нали, говорим от, ако си геймър, примерно, да не, и стримваш с процесора, а не с видеокартата, реално погледнато ти няма да имаш спад в перформанса между 12600 и 12600K, като от тук вече имаме оправдание на тия примерно 100-150 лева разлика, които има между двата процесора, защото дори бидейки със същото име, те на практика са различни процесори. Като това просто го дам като пример в случай, защо? Ако говорим за охлаждането обаче, тук идва момента да се зададем въпроса всъщност за какво ще го ползваме ние този процесор. Дали ще го ползваме само да си цъкаме игрички вкъщи, дали ще го ползваме за някакъв тип работа, дали тя ще бъде на професионално ниво или на любителско ниво, и ако е на професионално ниво всъщност, тази машина трябва ли да работи 24/7 и така нататък, защото ако тя работи 24/7, ами да, няма да е окей да сложиш по никой начин къстъм вода, дори IO няма да е окей да сложиш, защото знаем, има много механични части, има неща, които могат да бъдат повредени и всъщност самата сигурност и стабилност на системата може да бъде компрометирана в някакъв момент. Затова ние, примерно, когато сглобяваме машини, които са с някаква професионална насоченост за фирми, без значение какво правят тия фирми и трябва да работят тия машини дълго време, нали? Винаги слагаме въздух. Защото в случая за професионална работа никой няма да седне до оверклока процесор. По проста причина, че всеки един оверклок, който ти направиш, може да доведе до евентуална нестабилност. А когато от това нещо зависи работата ти и финансите ти, нали, ти искаш да бъде максимално стабилно. Ти можеш да направиш компромис с тия примерно 5-10% перформанс, които ще извадиш от оверклока за сметка на стабилността, но няма. Тоест, по-добре да го оставиш стоков този процесор, за да може да бъде абсолютно стабилен, или дори може да го пипнеш с Thunderbolt или каквото и да е, защото там се гони стабилност. Когато се гони сериозна работа, се гони стабилност. И пак тогава ти идва разликата именно между чистия и K процесора. Тая малка разлика в перформанса компенсира това, което би могъл да направиш с оверклок за сметка на стабилност. Нали, малко, не знам дали се изразих правилно, но тогава би имало смисъл. На мен е много точно това ми беше идеята, че в крайна сметка, ако си взимаш машина за работа или за нормално ползване, дори за гейминг, ако щеш, каквото е да било и си решаване, че окей, нали, ще дам тук едни пари, искам да си взема най-доброто на пазара като цяло. Да. Което да ми върши работа за следващите няколко години. Има ли смисъл да дам още едни пари отгоре за охлаждането? Нали, като дали това ще ми даде някакъв екстра перформанс от цялото това нещо? Ами е. Нали, изключваме, нали, в фенчаста, изключваме, нали, искам да ми е красиво, да ми свети там, да има тръби и така нататък. Нали, приемаме, че взимаш една най-ламарирана кутия затворена, просто не те интересува толкова външния вид на компютъра, колкото това, което ще правиш със себе. Реално, че няма такъв смисъл. И дай не. Защото пак, нали, тук проблема е, че всъщност ние вкарваме много променливи в много опростено. В смисъл такъв, опитваме се да вкараме много променливи и да ги опростим, като не е много правилно от гледна точка на това, че ако ние примерно искаме да геймим на някакъв компютър следващите там 5-6 години и така нататък, нали, няма значение, ние съответно ще съобразим процесора с останалия хардуер и с нуждите, които имаме така или иначе, и най-вече с бюджета, с който разполагаме. Нали. Тук естествено идеята не е, ако имаме неограничен бюджет, дай да купим най-скъпото, дай да правим къстъм вода, защото е готово и така нататък. Точно е това рече, ако искаме в Дискорда. Защото като Дора при тази, като си взема най-якия компютър, тук бюджетът ми е около
7-8 хиляди лева. Нали, в общия случай ще излъсват една камара чартове, нали, дали по-отделно, дали ще изгубят нали, по някакъв начин, не казвам, добър или лош. И ще си ти дали нещо. Смисъл... Да, аз тогава ти казах, че всъщност, нали, реално няма как да коментирам всяка една фирма и така нататък. Единствената фирма, която мога да коментирам е нашата фирма, именно PC Build. И начинът, по който ние така процедираме в една такава ситуация с нашите клиенти, първото и най-основно нещо, което ги питаме, е именно за какво ще го ползваш този компютър. Това е преди да го питаме колко пари има, преди да го питаме какъв цвят иска да е, whatever, всякакви такива въпроси. Първото нещо, за което ние питаме, е за какво ще се ползва тази машина. И оттам нататък вече това, нали, естествено, според отговора, който ще даде клиента, дали е, примерно, ще иска да играе на Full HD, ще иска да играе на 2K, ще иска да играе на 4K, или пък ще иска да записва подкасти, или пък дали ще иска просто да си браузва в интернет, или, без никого, или ще работи. Нали. От този отговор, който ще даде клиента, се определя къде ще тръгне разговора, защото винаги, когато става въпрос за една къстъм машина, нали, имам предвид под къста машина, имам предвид не клиента да влезе и просто да си избере един компютър от нашите пребилдове, които предлагаме, нали? А по-скоро той да се обърне към нас и да каже, пичове, имаме ни пари, искам да правя едно нещо, обаче нямам представа какво нали, трябва да се случи. Тогава всяка една машина, без значение дали човека има 1500 лева или има 15 000 лева, това няма абсолютно никакво значение, реално той ще получи едно персонално отношение и спрямо отговорите, които даде в това интервю, което ние ще му вземем, вече ще се нагласат нещата. Тоест, ако той каже, примерно имам, както ти каза, там 7-8 хиляди лева и искам да кажем да стримвам. Тук вече ние ще вземем нали, под внимание той с какво ще какви игри ще играе, примерно ако иска да стримва, на каква резолюция ще ги играе. Оттам нататък вече ще решим той дали ще стримва с видеокарта или с процесор, съответно, отново според игрите, които играе. Ако играе, примерно, eSport заглавия, там, съответно, знаем, че има нужда от по-добър процесор, за да може да има повече FPS. Игрите, които се определят като eSport, нямат такава нужда от видеокарта. Съответно, ние в този случай бихме го препоръчали той да стримва с видеокарта, за да може процесора да му е разтоварят, за да може цялата му, как да кажа, целият му перформанс да отиде в играта. Тоест, това са неща, с които ние ще се съобразим и вече спрямо бюджета, който той е определил, ще можем да му предложим най-добрия процесор, който да се впише адекватно в тази цялата конфигурация. Защото има едно такова странно разбиране на хората, че то като имаш пари е лесно, 13900K, 4090 IP сърце. Не е точно така. Нали? Естествено, няма ситуация, в която ние, примерно, да му кажем, браточка, дай ще ти правим къстъм вода. Защото един компютър с къстъм вода е за над 10 000 лева, ти много добре знаеш, имаш такъв. И когато говорим за къстъм води, обикновено тогава, обикновено човека се идва и си казва, пичо, искам къстъм вода. Кажете ми колко пари би струвало. Ние няма как всъщност да му кажем 15 000 лева. Ние пак ще проведем това цялото интервю с него. Какво искаш, как искаш да изглежда, какъв перформанс искаш да има и така нататък. Но няма ситуация, в която ние просто да му кажем, че се закъстам вода. Не. Така че всичко е строго индивидуално, когато се прави една такава оферта и се съобразява с нуждите на човека. И това, че той е задал бюджет от примерно 10 000 лева, да кажем, абсолютно не означава, че ние трябва да го ползотворим до всяка една стотинка, както не означава, че няма да се прескочи малко, нали, според това вече, което той иска, защото, както и ти каза, можеш да сложиш просто една омарена кутия и да набухаш вътре сериозен хардуер, ами не става. В смисъл, всеки един компонент е персонално така избран спрямо нуждите, спрямо бюджетите, спрямо целта, за която се ползва тая машина. И желанията на клиента, защото има някой казва, ти искам бяла кутия. В смисъл, ако клиента ти каже, искам бяла кутия, ти ще му словиш бяла кутия. Да, но за съжаление на повечето, да не кажа, навсякъде, освен при вас в PC Build, е точно по този начин. Има един бюджет,
харчваме всичко до стотинка. Дали този хардвер си пасва помежду си, дали ще е добре охладен, дали паметта ще си говори окей с процесора, дали изобщо имаш достатъчно PCI и лент да прекараш видеото, няма значение. Смисъл, дай тук да набухаме тива за най-много пари, нали, да се приключи. Ами, аз много уверено го казвам, че при нас точно това нещо го няма и се обръща много сериозно внимание на абсолютно всеки един детайл, преди да се направи финална оферта. Аз едно време, там преди година и половина, вече близо две, когато започнах да си мисля за къстъм лодаж, просто не стана интересно. Нали, първо паднах нали, там по разни сайтове, нали, продават се някакви пребилт китове на EK, на... Има, да. Урсар, нали, там по около 1000-1500 лева. Да, имаш някаква къста вода, нали, супер. И тогава, нали, като търсих черкаляк, малко паднах на вас. И точно както казваш, там, не знам, може би, я не гроздава или ники, не знам с кой съм си... Не, вероятно един от двамата, тъй като аз не съм от магазина и да. Точно ми направиха някое такова интервю, е подробно, Аджба, какво ще правиш, как искаш да изглеждаш, да, какви части не искаш да има в това. Викам, искам водомери, искам там температури и глупости, всякакви там салтанати, де се виждат по снимките нагоре-надолу и в YouTube, де ни гледаш. И просто седнах да го направих така, както трябва, смисъл. Затова и си останах и при вас вече толкова време. Но... Благодаря за което. Моля, нали вярно, че не свършихме никаква работа и то това е по-скоро благодарение на мен, защото ми е по-скоро интересно да видя как се прави и какво става. Нали, на цената, дето ми я предложихте за билда, нали, е силно. Не казвам 10 пъти, ама 5 пъти по-евчено ще ми излезе, нали, да ми го направи тук, колко това, което ми даде да се го правя. Тук имам сигурно повече фитинги, тръби и части, отколкото имате в склада. Ами, напълно е възможно, защото да, защото ние трябва, че да държим кой знае. Това много ме кефи, чай да си го взема, ама то не става, я добре това не става, дай ще вземе другото търсто. И като напазариш поне опто ти по една турба части, то излиза 5 пъти по-скъпо, пък това вече си е от мен на кепи най-да го правя просто. То си е до мерака, да. То си е мерак. Да, кажи всъщност. В крайна сметка, нали, след всичките тия упражнения, нали, като махнем мерака, нямаше никакъв смисъл в цялото упражнение. Като цяло, да. Основния, аз затова и казах малко по-рано, че основната идея на къстъм водата е мерак. И визията и така нататък. Но пък визията е просто и кера да си гледаш машината. Абсолютно. Сега, съответно, тя може да бъде и по-тиха. Спорно е дали на вода е по-тиха, отколкото на въздух, примерно. Но основната идея на къстъм водата, нали, ако изключим визията, защото ти сам каза, може да нафърваш някакви тръби там, да затвориш с солиден страничен панел, да не се вижда и така нататък. Реално е именно да се гонят някакви такива по-сериозни бенчмаркове, резултати и така нататък в по-продължителен период от време. Защото ти, примерно, да, до някаква степен можеш с едно 360 мм IO, примерно, да го ходиш този процесор, но не и ако му отключиш всички лимити. Нали? Той, примерно, пак ще чукне 100 градуса в дадена ситуация. Чисто хипотетично, но може да ги чукне след повече време. По проста причина, че имаш доста по-голямо охлаждащо тъпло, защото в 360 мм IO имаш един 360 мм радиатор. Тъничък, стандартен, докато в прекъсна водата, съответно няма да минеш с един радиатор, ти ще сложиш поне два радиатора. Нали, отделно, другия голям бенефит от цялата работа е съответно, че ще приводниш и картата. Нали, защото ние до сега говорим само за процесора, дали има смисъл да го приводняваш, но всъщност картата участва доста сериозно в цялата ситуация, да, и има долу голям бенефит. Да, заговорим за процесора специално, защото от новите серии на Nvidia, като
това, което гледам, нали, още не съм виждал, живо не се е пускал, нали, нямаш много добра като чили за картата. А размера? Моля? А размера? Ей, такъв паткан. Ей, размера, нали, примерно... Докато, ако е на вода, е така, малко картичката. Ей, това ти е... Платката. Абе, зависи от... зависи от водния блок, който ще вземеш, да, но... Да, малко пак, е. Но да, в повече случаи но... става 2 слота и съответно може да сложиш 4090-ка в ITX машина. В, нали, в мини ITX машина. Докато ако не си с вода, съответно... Нали, ти във всяка една ситуация, дори за мини ITX машина на вода, ако правиш, никак не е лесно и е голямо приключение, никой е правил. Ще е най-вероятно ужасно. Да, да ми, да. Но ти пак ще се образиш и кутии и така нататък, но... Ето пак се връщаме на ситуацията, в която според персоналния случай трябва да се действа адекватно и да се изберат частите абсолютно съвместими и така. Смисъл, подсъвместими няма преди дали ще тръгнат. Те ще тръгнат, естествено, но просто се образи всичко. От колко ще са дълги кабели, ще има ли екстендери, откъде трябва да минат, какви пътища ще има, ако е на къстан вода и така нататък. За обикновения потребител къстан водата е абсолютно излишен разход. И това е напълно нормален факт, защото 99% от потребителите искат просто да седнат и да си ползват машината, било то за игри, било то за работа или за каквото и да е. Нали. Къстан водата е екзотично решение, по никой начин не е нужна, нали, не е задължителна. Ти сам каза, че едно 360 мм AIO може да свърши доста добра работа и това е абсолютен факт. Но въпреки всичко за... Значи 13900K, всъщност, ако се върнем малко назад, единството нещо, което може да го охлади е, нали, до някаква нормална степен, без да прескачат. Тоест, говорим да бъде до около 80 градуса, примерно, в някакво средно натварване. Това е охладител тип Noctua D15. Нали, може да не е точно тя, може да е някакъв друг такъв, но е висок клас въздушен охладител. И тук идваме на другия момент, че висок клас въздушен охладител като пари е колкото среден клас, къстъм, в смисъл колкото среден клас е AIO. И тук да, вече идва разликата дали тая машина трябва да е стабилна и да работи дълго време. Нали, но примерно 24/7 да не се изключва и така нататък. Съответно, ако е такъв случай, пак казвам, ще се избере въздушно охлаждане. И когато говорим... А в скуфля, нали, аз бих сложил и AIO. Ами, виж сега, аз не бих сложил AIO на машина, която ще отиде в сървърно отделение и трябва да работи ремонт, примерно. Нали, не за сървър, примерно в друга стая, в офис или нещо такова, трябва да има достъп, да кажем, 10 човека до нея да имат достъп на стоп. Ами, това е пак... Нали, не виждам разлика между хубав подходител, нали, и AIO. Нали, да, имаш водна помпа. Надежността? Надежността? Имаш водна помпа, но това е, дали, малко по-вероятно да се скапа, отколкото вентилатора. Но не особено. Пък... Ами, средната продължителност на едно AIO е между 2 и 3 години. Нали. Според зависи от марката и от така нататък. Да, и на повечето вентилатори пък толкова. Не, по-скоро не. Смисъл вентилатори могат да се изкарат и 15 години. Има ярка цена по 10 години, дето работят. Нали? Като тук вече съответно, когато се гледа тая продължителност на работа, естествено ние тогава препоръчваме Noctua. Не както, нали, някои хора се мислят, че били безшумни и така нататък, просто защото са доказано издържливи във времето. Абе, и друго, специално за Noctua, е, направих охлаждането с мората. Де трябваше да да вентилатора ли беше, колко беше. Не, да, вентилатора. Е, и... от на пушпол, да. Да. И сега някакси 18 ноктови идват леко златни. Еми, по 60, да, ако да ги кажем. Да. То, колко пари ни са едно хубав компютър. Артистите, да, ги не са лобши. Ли няма проблеми с тях. Ефтини са там по 20 на лева. Да, по 15 лева. Да. Набуха ги аз, супер, нали, работи. И така работи, половин година има няма.
И след това, нека май ще разказвам това, че ще събирам един компютър и си го направих, т.е. с двата радиатора 420-360. Наслагах същите автици, а е човек пълна трагедия. И то няма кола, че знаме. Това викаме вас и майката. Нали, кутията затворена, това тротова, мотрова, видеокарта. Но ето пак говорим за къстъм вода. Да, къстъм вода. Той предното е къстъм вода, само че с морем на пуш-пул. И да. Това ще е къстъм вода на пуш или на пул сетаря. Ни на два радиатора. Сериозах арт. На колко, извинявайте, ще прекъсвам, на колко милиметра с тия радиатори? 44. Да, а стандартният радиатор на ЕО е 21. Но мисълта ми беше, че едни и същи вентилатори, нали, някакви там не лоши, в един вариант на пуш-пул работят като слънце, а в следващия вариант, когато само на пуш или само на пул, само почти нямаш вентилатори. Е, да, обаче тук разликата ти идва и от мората като така, защото тя е един огромен радиатор с огромна площ, която се охлажда едновременно и дори да имаш някакви дупки в охлаждането, няма да се усети по същия начин, по който когато имаш дори същата площ, но на отделен вид радиатора. Защото те са по-малки, загряват по-бързо и така нататък. Тук си е по-скоро физика. Но и мора ползват много малко хора. На същото място с ноктуата, на къде-къде по... На... Да, защото тук вече това, което играе основната роля е статик прешъра, т.е. възможността на вентилатора да избутва. Да, през радиатор. И двата, и ноктуата, и арктика на документи са много близки един до друг като статик прешър. Мисля, някакво много малко беше разлика. Сега не помня, не мога да го гугълна, но... Да, да. В моменти доста малка разлика беше между... Но, това, но на документи. На документи, да. Няма, а в действителност? А в действителност няма нищо общо. Еми, е това се опитваме да обясним, когато кажем, че ноктуата е по-добра и има защо да бъде по-скъпа. Нали? Защото сега винаги го има аргумента ми, да, ама аз за цената на една ноктуа ще си купя 4 актика и ще си ги сменям. Да бе, окей, в смисъл. Така, да, но... говоря, че тази работа, окей, сменя и си ги, нали, защото вече сменя ги деца на всеки месец. Но въпросът е, че този месец няма да върши тази работа, къде ще върши една ноктуа, смисъл. И да, и то тук всъщност отиваме на първоначалния въпрос, който ти всъщност така поставя, дали хай-енда има смисъл. И под хай-енд имаме предвид всичко като цяло. Защото всеки един клас компоненти си има, нали, всяка една категория компоненти си има различни класове, има си, както има вентилатори от 10 лева, така има и вентилатори от 70 лева. Точно е тук идва, нали, вашето участие, което, нали, поне мене ме кефи, е, че да, приемо ще кажеш, окей, нали, ти искаш да си вземеш 13900 лева, за какво ти е смисъл? Ти няма го по-лъщо процес, вземи си една и петица, нали, примерно, или и седмица, нали, ще върши и същата работа. Нали, а пък вместо да ги дадеш тия 200-500 лева отгоре, нали, по-добре вместо да спестяваш от артиците, нали, да си вземеш някакви смутани вентилатори, по-добре се слушай, нали, има смисъл да ги дадеш тия пари за ноктуата или там някой друг. Примерно да, или по-добра кутия. Значи, по принцип... Не, не е нещо друго, защото в крайна сметка аз виждам компютър за пръв път. И сега да. Не съм чувал, нали, гледал съм някакви ревюта в YouTube. Ако изобщо съм гледал такива неща, нали. Нали, но съм чувал, нали, че тук и девятката е яката работа. Там не знам си кое дъно, дето струва майка си, баща си, яката работа, нали. Дай да ги сложим тях, пък сега кутията... Майната е на кутията, майната е на вентилаторите, ама той от захранване може спестим и то става манжа грози. Да, това ще е дълни за процесори и за памет, а сега за кой ще там още 300 лева за вентилатори, но я по-добре тук едни 50-60 лева, нали? Така и така това се върти и събира само прах. Да, ами тук идва този момент, който ние бяхме засегнали малко по-рано преди да записваме, момента довери се на професионалиста.
Защото, както знаем, всеки има някой приятел, който му дава някакви акъли, ама той също сте чел просто в нита, виждал е данните, нали, документите на тия, нали, характеристики на дадените компоненти и така нататък, но той реално няма, няма това полеви опит, нали, с тия компоненти. Няма как да даде супер адеквата съвет. Сега не казвам, че има, че няма такива хора, напротив, има много, много ентусиасти, които могат да дадат супер адекватни съвети. Ама, те е много, но... че да си го правил, нали... Да, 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 абсолютно. Нали, това се доведава до вас, нали, защото вие този опит го имате, защото сте направили една камара компютър, нали? Е, да, както и ще отидеш, примерно, да си закараш колата на... Няма да отидеш при някой сервис, който днеска е отворил и... Или пък прямо при Гошо, кумшията, дето си ремонтира ладата отвънка пред входа на паркинга, нали? Ще отидеш в някакъв сервис, който разбира. И тук това е горе-долу на същия принцип. Когато човек има някакви съмнения, най-безплатното нещо на света е да се обадиш на PCP-то и да поискаш съвет. Нали? Сега, ние абсолютно винаги процедираме, както казах по-рано. Дали ще сглобиш или не, то си е твоя работа. Но съветът е безплатен и ние ще го дадем така или иначе. Реално пък, нали, това е нещо, което поне мене ме кара да се връща в това след да се позвам сега. Което от нас много нарадва така или иначе. Нали, след ден нещо за кутина за такова, нали, чум се с Бозда ми кара, заеби го това. Нали, няма свършал, то в него е силно изказва, нали сега. Казвам го по-меко. Мамбари го това букук. Да, също. Да, идеята в случая е, че как да ти кажа, все още хората са с нагласата, че когато отидат в някоя фирма, фирмата има едничката цел само да им вземе парите. Да, естествено, че да ти вземе парите е цел, но по-голямата цел е да ти свършим работа. Е, тя да ги взема, ама да ти е кеф, като ги даваш, нали? Тоест, ти като ги даваш, ти е кеф, след това продължиш да ти е кеф. Абсолютно. Ама не, има и друго. Ако аз сега, ако ти ми кажеш, здрасти, имам 5000 лева, сгубим машина, и аз вляза просто в конфигуратора на PC Build, избера всички части, които влизат в 5000 лева, price performance, без значение, някаква манджат гроза там, е 5000 лева, дал ли си ги, дал си ги, и ти дам компютъра и ти после си недоволен, ми ти повече няма да се вършиш, ще ме обслужваш. Съответно ще ме насякъде ще разпространиш, ще кажеш ми, ти одобрени ми сгубиха бета в тя. Постоянно вече зависи от човек, нали? Нали, аз по-скоро ще дойдеш ще трансформ на живо, нали? Правильно, да. Те ще ти удара в главата, вече не върнал. Да, да. Нали, това разбира почти буквално, в смисъл. Едно време съм цел, че ня по главата на жопо. Нещо не беше сред. Нали, така че... Не, Айрис компютър ще е малко по-тегаво, защото е тежечък, ами ще... По-тежечък е, да. Да, в случая идеята е със свърши работата и клиента да получи това, което иска. И тук пак мога да направя един така завой 360 градусов към първоначалната тема, която зададахме, иначе... Точно това, което ти пита, има ли смисъл винаги да се дават супер много пари за къстан вода, супер много пари за хай-енд, да е най-доброто от най-доброто, което може да вземат парите, така. Директно ти отговарям, не. Да. Но за да се случи, нали, това, трябва да има кой да ти го кажа, нали, да... Ами за това, дискорда на PC Build и социалните мрежи са написани отдолу, ще ги има и долу в описанието на това видео, така че да. И всъщност то просто деца вика, танцуваме около темата, че всичко е строго персонално. И ако ти много интересен въпрос беше задал в Дискорда, между другото мога да го отворя, само да го намеря малко по-раничко, аз преди да сфера, когато говорихме. И ти каза, цитирам, на мен ми е интересно как биха реагирали няколко фирми, като им цъфнеш и кажеш, ето на, имам тук 10 000 лет, трябва ми компютър, който да компилира VHDL. Сега, за VHDL не мога да кажа в момента, но мога да ти кажа това точно ще процедурата. Ами, сега аз не съм запознат от такава степен, но това, което ние ще направим в случая, в който не сме запознати, ние ще направим едно проучване, което може да отнеме 2-3 дни,
за да се запознаем ние с изискванията на, на конкретната работа, за да можем да ти предложим това, което ще бъде адекватно. Нали, няма да ти кажа купи това и онова ела, без даже да знам какво точно е виждал. Нали. Въпроса го зададе, защото преди там 6-7-8 години, абе 2015-7-8 години, бях един в фирма, която правеше разни неща и си правя VHDL, това е програмен език за процесори, ако някой не знае, нали, за FPGA, нали, в общия случай. Нали, може и на това реално и ASCII-сите и те се пише на VHDL, но това друга бира. Инженерите, дето правяха дизайните и компилираха, мрънкаха, бе, това много бавно се компилира, много бавно минава верификацията. Тук в интернет пише, нали, че ако машината се клопне, нали, по-бързо става и така нататък. А пък сега чакаш нещо, че се компилира 2-3 часа и то не се компилира след 3 часа. Нали, си малко пребан, нали, защото трябва да... Ме, да, гониш срокове и така нататък. Да. И тогава отидах в някаква фирма, нали, казаха, бе, така и така, пичове, трябва ми някаква машина, която конкретно за VHDL се купува. Колегите казаха, нали, че трябва да се клопва. Нали, и тогава май четвърта генерация интерл бяха. Четвърта генерация интерл беше, дадах ми някакви кап процесори. Нали, с някакви IOTA, даже този ден бях намерил снимки на тия машинки. Ами, почти никаква работа не свърших. Това е, защото най-вероятно хората, които са правили тогава въпросните машини, просто не са били наясно с конкретните изисквания. Именно, да. Те са чули само, че трябва да се клопва машината, нали? Ще ти дам алтернативен пример, който ми е просто най-лесен, с това, примерно с видео едитинг и рендеринг. Естествено, ако ти дойдеш и кажеш, ами аз примерно правя видео, имам YouTube канал, примерно, нали, то ситуацията може да е всяка, но имам YouTube канал, събрал съм парички, искам да се апгрейд на машината, ще си вдигам качеството, ще едитвам на 4K и така нататък, какво ще ми препоръчиш? В тази ситуация, първото нещо, което ще те питам, защото ти вече си казал какъв ти е юзъджа и предвид, че, нали, сега, която е годината и колкото сме актуални, до която степен можем, нали, аз ще питам ти на кой софтуер работиш. Защото има значение дали работиш на Premiere Pro, има значение дали работиш на DaVinci Resolve, има значение дали работиш на After Effects и така нататък. Нали, като от тук вече ще започнем да се съобразяваме не само с конкретната нужда, а и с конкретния софтуер, с който се работи. Като ние, ако ти кажеш, ами аз ще работя на някакъв софтуер, който ние не сме го чували, ние ще ти кажем, окей, в момента не можем да ти дадем точен отговор, нека да проучим нещата, за да можем да ти дадем най-адекватното решение, а не просто да ти дадем някакво решение. Защото това, което работи за DaVinci Resolve, не работи за Premiere Pro. Нали? Просто за да сме в примера. И същото е и с VHDL и така нататък. Нали. Идеята не е просто да се даде нещо, което е, нали, да кажем, окей, ние сега тук не знаем какво ще направим, ама ще му дадем някакъв high-end хардвер, той се ще се справи някакс. Да бе, окей, той ще се справи, а не това е идеята. Нали. Защото имали сме клиенти, които примерно са можели за същите пари да сгубят някаква high-end геймърска машина, да кажем, но тя просто няма да им върши работа. И тогава примерно се случва ситуацията, в която слагаш Threadripper с 3060, вместо 13900, 4090. Това не казвам. Няма ли, да, ме. Така че разпределянето на бюджета отново е според юзача. Не. Не, това е приятно. Моето е приятно 2015, но разликата не е много голяма, като преди 2 години. Нали, сега обикаляме по фирмите горе-долу, по телефона и горе-долу беше, нали, същия респонс. Ейди тук дървно процесор в памет, нали? Ейди, тя е, да, която докара тук една камера железлен някаква, нали, която се оказа, че примерно тази памет, дето са ми дали, тя няма да тръгне на XMP.
Особено сега е много на... Не тръгва на PCI 4, само на PCI 3, защото трябва да не поддържа PCI 4. Нещо, че делното пък е на PCI 4 и NV. Ето, делното може да е PCI Gen 5 на процесора, ако не го поддържа. Това малко, между другото, сходна ситуация имаше, сега сещам, когато излязаха AMD Radeon 6500 XT видеокартата, че те задължително трябваше... В смисъл, това е доста нисък клас. Карта е доста слава, но няма никакво значение. Хората с нисък бюджет, защото могат да се възползват от тях. И тънкият момент при тях беше, че много хора не обърнаха внимание, че те карти задължително трябва да работят на Gen 4, за да си имат целият перформанс, колкото и малко да е той всъщност. Защото когато ги сложиш на Gen 3 дъно, с Gen 3 процесор, те всъщност бяха доста спънати. И имаше фирми, които го пропуснаха този момент. И защото аз съм виждал, нали, конфигурации в споделени в разни Facebook групи и така нататък. И в момента, в който ти видиш, примерно, че са му сложили 6500 XT с Ryzen 5 3600 на B450, да, но на тебе те става ясно, че тази 6500 XT видеокарта е супер спъната. И ситуацията е жалка, защото колкото и да е слаба, става още по-слаба. Едно умъкване, значи това ти става ясно, да бе. Нали, на мен е... Това ми е работа, да. На мен трябва да ми е ясно. И аз се обаждам в фирмата и казвам така и така, нали? Защо подява, че ще им продаде това нещо? И те не могат да отговорят. Аз ще отговоря, защото ти си, нали, ти няма предвид конкретно тебе, нали? Защото той е просто търговец. В смисъл, този човек той може да разбира абсолютно нищо от компютър или почти нищо. Нали, той просто продава някакви неща. Нали, в случая дали ще продава аудиотехника, компютри, коли или нещо. Ето, това е село сега мен да ме сложи да продавам в магазин за ВК част. Да. Нали, да. Е, тук е тази тряба, кръгло е. Ето. Да. И да, си писахме в Discord, това според мен е основната драма на повечето фирми, е, че не желаят да инвестират в някакъв технически персонал, който да разбира малко от това нещо. Като отидеш да купуваш някои технически неща за сравнително много пари, дори малко много няма значение, ти ги даваш тия пари, ти очакваш това нещо да работи. Факт. Аз тук между другото мога да ти вкарам един контраргумент, който не е с цел да ги защитавам, защото в крайна сметка всеки трябва да се разбира от работата. Ние се стараем да го правим, естествено ние не сме безгрешни, не знаем всичко и така нататък, но... Ако се върнем на темата за VHDL-а, това е доста, нали, на фона на цялото нещо, това е доста индивидуално. Това е много индивидуално. Да, да, и е нормално да не знаят, примерно, някои хора. Да, не, въобще за преди година и знаеш, когато за първ път си купих компютър, аз ти споменах, че доскоро аз компютър не съм имал до преди 2 години. От 2 цял живот не бил със служебни лаптопи. PC-тата, викам, ако спомня това, нали само, нали не съм геймер или нещо такова. И изобщо не съм имал интерес към PC-тата. Да. Казвам, последния път, като видях процесор, беше четвърта генерация и сега си мисля, нали нещо такова. А то вече тогава беше 11-та генерация. Нали, актуалното му беше излязло. Да, ти имаше 11700, казвам, мисля, че. 11700 и 11900. Да. Нали, буквално аз няма представа, просто се събудих там покрай нова година и ми казвам, искам да си взема компютър, нали сега. Нали, точно е така. Обадих си, казаха, искам някакво дело, нали, с Intel-ски процесор. Нали, там бях си кресал една 3080-ка iChill нещо си. Аз е, бе, как ми излязаха от... 3... InnoDB. Или InnoDB. Да. Inno 3D. Да. И, нали, така буквално, точно е това нещо се случи. Дойде нещо, което, да, работи, нали, ама... Да факт. Нали, ами, да, аз съм виждал всякакви случаи, да ти кажа честно, виждал съм... Дъно A520 с Ryzen 5 5600 с 3090. Което е идиотско, нали? Но...
това най-вероятно нямаше да се случи, ако бях паднал на някой 100 годна грамотен човек на отсреща. Аз пак казвам, има ситуации, които са строго индивидуални. И там са голяма фирма, нали? Не е някой гараж. Той всъщност... Аз съм на мнение, че доста често в големите фирми и на тях им е по-трудно по проста причина, че ако ти имаш примерно 10 магазина в България и във всеки един магазин ти работят средно по 5 човека, това означава, че ти трябва да имаш 50 човека, които... Абе, тегаво ще бъде да имаш 50 човека, които да са супер ентусиасти и така нататък. Не е нужно да имаш 50 човека, нужно да имаш примерно 5 на тия 50 човека. Да. Зависи от натоварването сега, защото не всеки път трябва да ходиш да питаш, абе, какво трябва да продължа на този, защото трябва да му продължа, но като имаш някакъв такъв леко неадекватен клиент на среща, нали, да, ти ще му вземеш парите, ама той е, нали, няма сила на това, ще питаеш, ходи да си по при някой друг, нали, нещата. Нали, както се излучи, нали, погледах тази машина, погледах я, теглих я на майна, разпродавах я на части, нали, и се приключва. Някой си взеха, т.е. от вас си взеха винокартата, от някъде друга да си взеха дъното, процесора не знам къде го взех, след това дъмния процесор при вас, нали? И си напазарувах нещата, че както трябва, ама... Нали, това, защото в самото време бях изкарал по форми, по видеа, нали, да гледам и да прослушам. Ако съм... Нали, защото ми е забавно, ако... Просто човек, нали, който иска да такова, ще отидем при тия, ще отиде при трети, пети, десети, нали, накрая ще изхарча една турба пари, нали, за нещо, което не работи както сега. Нали, проблема е, ако ще отидеш при тя, ще отидеш при следващите, същия пой. Извинени, нали, тук ложим ти. Ами, вися, той е проблема, комплексен. Аз винаги съм казвал, всъщност ние като фирма винаги сме казали, че не всеки е дължен да знае, нали? И всяка жаба да се знае гела, както ние разбираме компютър, така има хора, които разбират от коли, разбират от ВИК, от ЕО, whatever, нали? Но клиента също има роля в цялото това нещо, защото това, че ти си отделил някакви пари, които в повечето случаи за средно статистическия българ не са малко, нали, говоря, дори за около 2-3 хиляди лева да говорим, в крайна сметка знаем, че в България заплатите не са по 5 хиляди лева, нали? И ти също имаш вина като клиент за това нещо. Значи не ти конкретно. Ами добре, мисли, каква ми е вината. Значи казал съм, че искам NVENI, искам що горе приличен процесор, нали, и дълга и кутия, и паметна. Ами аз ще ти кажа каква ти е вината. Вината ти в случая... Аз, че NVENI, аз не съм, даже по това време не съм изглеждал това на къв PCI работи тройка, четворка. Да. Ето тук се получават двете неща. Първо, ти не си длъжен да знаеш. Окей, това е факт. Новината ти е в случай, че ти не си направил примерно нужното проучване, най-малкото да обиколиш, нали, може и онлайн, естествено, от къщи, 7, 8, 10 магазини да прочетеш някакви отзиви за тях. Нали? Защото това е много добре, знаем, че отзиви в интернет, в Facebook, в Google, отзиви не могат да се трият. Да, можеш, някой сега ще каже, ама то вие може да си ги пишете сами. И да, и не, защото ти може да се напишеш един отзив, не може да се напишеш 100 отзива, нали? Да, ако си толкова изпаднал. Нали, говорим за много голяма фирма. Да. Какъв случай нямаше да ми направи никакво лошо впечатление, нали? Ако ми бяха дали, нали, както ми бяха дали... А десетото поколение, нали, което не поддържа i4, да ми бяха сложили на здраве. Да ми бяха сложили адекватни други части, нали? А не едно такова, друго такова, трето и накво. Ако всичко беше бутнато ми на Gen 3, окей, нали? Толкова пари съм имал, толкова. За какво ме тия смотани части, да съм ги взел, ще ми набият някаква бати явлението и видеокарта, нали, която така е, че е за Gen 4, по работи на Gen 3. Не че тогава, нали, съм мислил за някакъв бенч или нещо такова, нищо подобно. Но, нали, като зачетах и такова, защото гледаме това е... То всъщност цялата история трябва, че там, където бях забол
на NBA нито не тръгна. Ами, между другото, сега сещам за нещо за друго, което все още се допуска като грешка от много хора. Не мога да кажа да се допуска като грешка от фирма, защото нямам такива наблюдения и не искам да говоря глупости, но масово хората, примерно, не знаят, че в повечето потребителски клас дана, когато ти сложиш NVMe, да кажем, на първия слот, и то ти деактивира примерно 2 сати. Да. И виждам как човека се или някой му е вързал хард диска и съответно какво се получава. Той казва, бе, този хард диск не работи, искам да го връщам. Къде ти е вързан хард диск? Нали, това е... То вече в опита ти знаеш директно какво да питаш човека. И го питаш, къде ти е вързан хард диск? И той първо ти казва на SATA 5. Влизаш, правиш един бърз чек в менюала на дъното и виждаш, че SATA 5 и 6 се деактивират, когато имаш нали, Gen 3 или Gen 4 SSD на първия слот. И му казваш, премести го на SATA 4, да кажем, и ще тръгне. И човека тръгва. Нали, това са някакви древни неща, които всеки може да ги допусне като грешка, как да кажа, един професионалист обръща внимание на тия неща. В случая, това при мен, което се случваше, нали, че първият слот за NVMe-то е SATA 4. Да. Процесорът... Gen 4, не SATA 4, то Gen 4, PCI-Express Gen 4. Двората ни SATA, PCI Gen 4. Процесорът не поддържа PCI Gen 4, съответно трябва да влезеш в BIOS-а, нали, да го свалиш на Gen 3, примерно. За да тръгна в случая на това дълго, защото беше някъде. Нали. Премести го на другия слот, нали, тръгна. И тогава ми светна, нали, че това нещо работи на Gen 3. Да, окей, викам за какво е PCI, на PCI Gen 4, при условие, че няма кой. Виж сега, реално погледнато, те са обратно съвместими слотовите. Тоест, ако слотът е Gen 4, можеш да сложиш Gen 3 NVMe на тъбърко. Е, процесора, да. Той проблем е, че процесора не подържа Gen 4, а подържа Gen 3. Той като цяло, ние оговорихме на един от предните подкасти, че за повечето хора, говорим за масовката, Gen 4, висок клас NVMe, няма да даде нищо повече от среден клас. Да, а и на тях не им говори нищо. Да, бе, те виждат просто, о, чакай, тук има 6000 на 6000 скорост, а пък другото е 3500 на 3500, аз взема 6000 и ще дам примерно 50-100 лева отгоре. Няма смисъл. Въпреки, че в момента, нали, както ние говорим от доста време, цените на NVMe-тата и на памети и така нататък са доста надолу, така че може да се направи, нали, да се скочи един левел нагоре с идеята за future-proofing. Тая дума не е любима на всеки, който загубява. Но това пак се взема предвид. Абе, просто проблема идва до някаква степен от там, че масово хората си мислят, че да сгубиш компютъра, като да сгубиш лего. Да, бе, окей, то самото сгубяване си като лего. Тоя слот влиза в... нали, тоя хардуер влиза тоя слот, тоя хардуер влиза другия слот. И толкова са. Ама, всъщност, по-трудната част от цялото нещо е избирането на тия компоненти. Да, което друг пък ме навежда на... мисълта за ябълките. Така? Нали, не изключваме там всякакви политики и така нататък. Нали, хора по това ми е, защото просто хардуера е подбран правилно един спрямо друг. Това по-скоро е дори не толкова това, колкото че софтуер е оптимизиран за хардуера, с който разполагат и няма толкова разнообразие. Софтуера си е Linux отдолу. Смисъл... Айде не Linux, някакъв Unix. Да, ама идеята е, че те имат примерно 5 разновидности на един Mac. Примерно, говоря на чисто хипотетично, имат 5 разновидности и те трябва да оптимизират за тия 5 устройства. Ами... Докато при PC хардуера не е така. Ами, така не ще... Ако... Значи, виж, ако сложиш на Linux на една добре сглобена машина и окей, нали, решиш да го кастомизираш, нали, ти може да си го кастомизираш точно за... Точно е за тая мрежова карта, не точно е за тая видеокарта, точно за ATOR процесор, нали? В момента... Да, но това е доста... Когато си доста advanced user в случая. Си слагаш Linux, нали, на такова, нали, няма да си не толкова advanced. Но дори да... Нали, драйверите, те работят.
не просто ще ти е по-чисто и по... Не, ти ще не същите драйвери, както ако сложиш целия кернел, нали? В смисъл, ти няма... Да, ето и в случай, примерно, ако кажеш, че работиш на Linux, за да ти улесня живота, ще ти препоръчам Radeon карта. Защото има по-добри драйвер от Nvidia-та на Linux. Примерно. Но, ето, нали, ти ще ми нападнеш хардуера. Е, да. За да... Еми, аз не мога да ти напиша и софтуера. Е, мисълта ми е, че дяволката, нали, това е основане просто поради което ме кефеха. В това отношение сега продължава да ме кефат. Нали, че просто хардуера им е стиковано перфектно. Ами тук нали, там, там е комбинация от хардуер, софтуер, екосистема и оптимизации. Каквото да е смисъл. Там екосистемата и там всякакви други, но да, просто нещата са напаснати. Е. Докато, нали, при PC това, ако смеги си Linux, не дам, колко иска си слади няма значение, да си вика, ти си напиши драйверите. Ако не ти е стикова хардвера, пак няма да го бъде. Така. За съжаление. Ама, затова има хора като нас, има такива фирми. И аз, нали, пак казвам, не сме само ние. Крайна сметка, има много фирми, има и много кадърни хора, които могат да помогнат и така нататък, но тук ролята на клиента е точно тази, която ти казах, че нали, вината. Ти трябва да седнеш да си, когато си готов да се разделиш с пари, които са повече от месечната ти заплата. Трябва да си готов да направиш едно проучване, да прочетеш малко коментари, да прочетеш малко ревюта и отзиви за дадената фирма, към която се ориентирал. И най-малкото, ако ти проведеш един разговор с примерно да кажем, набелязал си 5 фирми, примерно. Видял си на 5-те отзивите са окей, съответно ти си кажеш, ми добре, ще помня. Ми, да, направи по един разговор с всяка една от тия 5 фирми. Виж кой ще ти обърне най-много внимание. Виж кой ще даде най-адекватно звучаш за теб съвет, защото те могат са адекватни, нали? Но... или пък дори да е неадекватен съвета, може да те звучи адекватно, това пак може да те привлече, нали, към тях. Да. Никой не е застрахован от проблем, нали, така или иначе. Но това е момента, в който клиента може да се постарае по някакъв начин да се подсигури, че няма да се фърли парите на вятъра. Да, тук си прав, нали, че ако не е друго, нали, поне виж какви са отзивите за фирмата. Еми, ще видиш отзивите, ще направиш един разговор с тях. Ако аз сега мога да отида в някаква фирма и тая фирма да има перфектни отзиви. В смисъл всичко да е 5 от 5, 10 от 10, whatever. Обаче, ако се обадя по телефона и някой просто така ми звучи, примерно, то не е видимо, но ако ми звучи оттекчен и очевидно не иска да се занимава с мен и не ми отговори адекватно, нали, на няколко въпроса, ми няма да отидат там. Като тук идва другия момент. Някои хора си мислят, че като се обадят, примерно дори на нас, че ние ще си говорим 2 часа с тях. В смисъл, това някак да стане, нали, защото има и други клиенти, които... В смисъл, ако ти го отделяш по 2 часа на всеки един клиент, ми ти днес ако имаш примерно 20 клиента, това означава, че трябва 3 дела да не излезеш в магазина. Нали. Но винаги можеш да... Да, винаги можем да дадем нужната информация за минимално време, нали? Но все пак ние трябва да обърнем достатъчно време на клиента и да му зададем адекватните въпроси, за да може той да ни даде адекватни отговори. Защото много често примерно клиента казва, искам нов монитор. И ти му казваш, добре, нали? So, какъв? И той казва, хубав. Да, и тук вече идва нашата работа, когато клиента каже хубав, ние така да го натиснем и да го питаме, окей, за какво ще го ползваш? Какъв ти е бюджета? Колко място имаш? Какъв цвят искаш да бъде? И така, да, тоест, нали, това с цвета в кръга на шегата в повече случаи. Ако между другото цвета, ако изнапълнете, нали, примерно това ти спестява много... О, да, до някаква степен също може да ми ограничи избора супер много, защото примерно на пазара има 5 бели монитора, примерно казваме. Да. Тоест... Но, да, това, нали, както казваш ти, да, нормално е да можеш да го отделиш 2 часа, но това можеш да го направиш, когато задаваш то, както каза, адекватни в тези въпроси. Именно, да, защото... Като не знаеш ти какво да го питаш, нали, точно ли се започва едно разтягане на окуми, ама това, ама това, ама трето, пето, десето. Точно. А сега колкото и да, нали, да си не разбираш, като ти зададат конкретен въпрос, нали,
най-малкото ще се замислиш малко алджебра, какво напира този човек и ще дадеш що голе някакъв адекватен отговор. Да, дали, това... не знам също е отговор. Нали, да кажеш, сега нали, то може да звучи непрофесионално и така нататък, но няма нищо само в това да кажеш на клиента, в момента не мога да ви дам адекватен отговор, дайте малко време да получи и така. Ти като ми зададеш адекватен въпрос, нали приемам какво разбираш под това молитва. О, да, да. Да. Ми ще кажеш, нямай да има хубави цветове, нали, примерно реални цветове или нещо си, какво ще правиш него, ами ще едитва в фотошоп. Нали, това е вече на тебе ти е достатъчно да ме насочиш на някъде. Нали, вече абсолютно. Да там дали бял, зелен, червен, висящ, невисящ или каквото и да било, нали, вече просто... Да, както на същия принцип, на който ние имаме филтри в нашия сайт, нали, примерно влизаш в категория видеокарти, слагаш се филтър на NVIDIA, слагаш се филтър на 4080 и се слагаш филтър на цената между примерно 2000 и 3000 лева и да ти излязат тия. Точно на същия принцип аз ще ги задам тия въпроси във вид на филтри, за да мога аз да ти препоръчам това, което ти трябва на тебе спрямо твоите желания, нали? Но трябва да има една така, това са една двустранна комуникация между мен и между клиента, за да можем да хем да спестим време, хем да стигнем точно до адекватно решение. Нали? И сега не можем да искаме всеки клиент, но много често хората казват, абе искам монитор, искам да е хубав. Или искам RAM памет да свети. Нали? Това за мен пак е окей. Ако ти ми кажеш, искам RAM памет, която да свети, това означава, че всички, които не светят, отпадат. И това за мен пак е филтър. Не, нямам случай, както примерно искам памет, която да е стабилна и да която е много смисъл. Голямо количество стабилна памет, не ме интересува колко е бърза. Значи, ако искаш DDR5 128 гигабайта, почти мога да забреш. Не, примерно, защото на спалото му взех Гроздан там в начало. И човек си каза, че тая памет, нали, направи се. Да. Не питал го за памет за колко, не, даде ми ебати паметта, нали, дето още ми е жал, че не я ползвам. Нали, за да ги не заглеждам по-старото дъл. Има един друг момент, между другото, че който хората подценяват, че това, че ти задаваш един въпрос сега, не означава, че този въпрос не е зададен от 30 човека преди тебе. И те се объркват, в смисъл такъв, че остават с впечатлението, че примерно може да го игнорираш човека, но ти просто вече знаеш отговора на този въпрос. И просто хората очакват да седнат, да си поприказват, да си направим пълно кафе, да изпушим по 5 цигари, нали, докато си говорим и така нататък. Но реално, ако аз мога да ти дам отговор за една минута, който да ти е адекватен на тебе, например, на базата на 2 или 3 въпроса, които съм ти задал, аз ще го направя, защото ще спестя и моето, ще спестя и твоето време, ще дам това, което ти трябва. Защото преди тебе съм имал, примерно аз с първия мога съм говорил този разговор един час, с втория мога съм говорил половин час, с тебе мога да говоря една минута. Нали? И хората някакси си мислят, че... На мен това по би ми било като адекватен отговор, колкото да ме разпитваш 2 часа и да се обяснявам като ученички. Нали, да? Кое е нещо? Понякога се налага. Нали, когато някой от двете страни е тотално необразован, нали, няма идея за какво става това. Но ето, просто дори наскоро, отка преди няколко дена конфигурирах на едно момче от Дискорда компютър, който имаше много специфично изискване за конкретна игра и всъщност в първи момент аз до някаква степен, защото той ми казва играта и сега аз като не съм играл играта, първото нещо, което мога да направя, да вляза да видя изискването за тази игра, нали, конкретната, защото той казва, ще играе тази игра на тази резолюция и така. И всъщност обаче се оказва, че изискването на играта са супер смешни, супер ниски и реално може да върви на картоф, но има определени ситуации в тая игра, които изискват доста по-сериозен хардуер. Всъщност, нали, тогава беше нужна някаква комуникация, той да обясни, да каже, че примерно Steam, ако гледа поздрави, да каже, че примерно става по за някакви PvP-та, в които участват по 500 vs 500, т.е. общо 1000 единици на екран, нали, там логично, че трябва доста по-сериозен процесор и така нататък. И да, това беше примерно
просто го давам като пример, в който имаше една комуникация, за да можем точно да стигнем до всички тези неща и аз да му дам най-адекватната машина за него, която между другото още не съм, не съм пускал снимки, направена, той се получи вчера машинките и е доволен общо взето. Но да, понякога се налага комуникацията да продължи по-дълго, за да се покрият всички детайли, но това пак е с цел. Да. Сега, ако ми кажеш, искам машина, примерно, за Diablo 4, окей, ще те направя, защото е доста по-популярна и е доста и сме я тествали и знаем за какво става въпрос, нали? Но когато е някакъв по-такъв индивидуален случай, да, може би ще трябва малко по-сериозен разговор. На мен това ми е супер странно, но това е малко off-topic. Насякъде е станало популярно машина за еди класи игра. Нали, както казваш, да, ще направя машина за Diablo 4, примерно, или за Cyberpunk, или за все тая, за... Whatever, да, да. Whatever. Добре, да вам стара... За... В повечето случаи, защо трябва да дам 5 бона за машина, едно за Cyberpunk-а, като мога да дам 1000 лева за конзола? Ами, това е между другото много лесно мога да ти отговоря, защото ще дреш машина за 5 бона, на която ще играеш на 4K с 60 FPS на ултра настройки, или ще дреш 1000 лева за конзола, на която ще играеш на Full HD, upscale-ното до 4K, на медиум настройки с 30 FPS. И дали ще забележа на разликата? Това е вече строго индивидуално. Тук, нали, PC vs. Consoles, тая тема е доста, да, между другото... Защото ти реално си искаш едва ли нещо за точно определено нещо. Тоест, направение машина за тази игра. Ами, да, аз те разбирам. Отзе като, ти какво, 5 години или там, айде 5 години, 2 години, тази игра ли ще играеш само? Не, обаче, тук идва другия момент, в който, ако ти харесваш тази игра, шанса да играеш игри сходни на нея е доста голям. И когато ти вземеш най-тежкия случай, самарайзваш някой, някой каже, аз играя CSGO. Значи той като играе CSGO, може да играе Valorant, може да играе Apex Legends, може да играе Fortnite, може да играе Warzone и така нататък. Тоест, ти осъзнаваш, че този човек е ориентиран в конкретна среда, примерно в eSport заглавия. Нали, first person shooter и така нататък. Когато му вземеш бюджета, нали, като му вземеш предвид бюджета, можеш да му направиш нещо, което ще бъде оптимално за най-лошия случай. Нали, конкретно случай, той първо може да каже, аз искам да играя Warzone. Ако искаш да играеш Warzone, ще сложа Radeon карта, ще сложа и примерно AMD процесор или Intel процесор, няма никакво значение. Да. Така че, когато ти го конфигурираш компютъра за една точно определена игра, която той иска сега да играе, т.е. ти случва, че този компютър ще може да играе всякакви други игри. Но има някакви ситуации, които на те могат да наведат на мисълта, кое е по-важно в конкретния случай. Дали е по-важна видеокарта, дали е по-важен процесора, скоростта на рамта, дали участва или не участва, защото в някои игри участва всъщност. Много малко са игрите, които усещат бенефит от скорост на рамта, но има и такива, които усещат. Примерно, GTA 5 се влияе доста от скорост на паметта. Battlefield 1 също се влияе доста от скорост на паметта. Нали? Така че ние тия всичките неща ги вземем предвид и когато ти кажеш искам компютър за примерно за Battlefield 1, въпреки че тя вече е стара, има Battlefield 5, има Battlefield 2042 и така нататък, ние се ги съдиме новите игри. А и затова също сме направили в PC Build of сайта, имаме секция за такъв гейминг конфигуратор имаме, който предварително сме разхвърляли някакви такива машини, които са оптимизирани за конкретната игра. Нали? Това не означава, че те ще работят само с нея и че не можеш да играеш нещо друго. Напротив, когато идеята тук е просто да спестим тая цялата, това целият дълъг разговор, за да може клиента просто да влезе и да каже, о, ето компютър за Fortnite. Имам толкова пари, хората са ми дали 3 предложения. За Full HD, за 2K и за 4K. Кое ми влиза в бюджета, това ми влиза в бюджета. Харесал си го, обаче кутията не ми е готина. Добре, влизаш, автоматично се зарежда в конфигуратора, избираш се друга кутия и продължаваш. Тоест, това е важен фактор с момента с игрите.
както и с софтуерите. А пък вече, ако искаш да си купиш конзола, да, купи си, смисъл, мога спестиш някакъв лев, естествено. Но конзолния експириенс и PC гейминг експириенс са две съвсем различни неща. За хората, които могат да ги усетят. Но аз мога да ти кажа нещо, което, нали, леко off topic, но конзоладжия, когато усети PC гейминга, после му е трудно да се върне към конзолата. А PC геймър, ако си разкара компютъра и си купи конзола, после съжалява. Естествено, най-хубавия вариант е да ги имаш и двете, да си имаш хубав компютър, да имаш и конзола, но там вече няма да си... макар че пък ето и другата ситуация, която може да направиш, мисля, да си купиш компютър за 5000 лева, може да си купиш компютър за 4000 лева и с 2000 си купиш и конзола, ако искаш най-доброто от двата свята. Примерно. Едно време преди 3-4 години много бях впечатлен от VR на HTC. Индекс, какво беше? Кое? Както и да. Как се казваш техния... Е, ти май казвам, ти по указанията чух. Индекс е на това. Да, Valve... Valve Index. Да. Значи, медият. И загледах на то... Айде, то струва някакви пари там. Не помня колко струваш към 1000 лева. Покрай тия 1000 лева, трябва да дадеш още една труба пари за хубав компютър, нали? То доста хубав компютър. Факт. И не идваше на няколко труби пари. Загледах това, тогава актуална беше PlayStation 4-ката. И техни VR беше някакви смешни пари, смисъл. Цялото нещо идваше примерно към 1000-1300 лева. Да, тук обаче въпросът дали е същия експириенс. Аз не съм VR фен, не мога да кажа от първо лице. Но да. Това беше смисъл наистина. Беше яп, смисъл, наистина много. Но единственото, което всъщност ми липсваше от HTC-то, е виртуалната мрежа, която ти то огражда да не се шимнеш в бюрото, в масата или в... Защото там има едни сега видеци и позиционери да ти оградат място, където можеш да ходиш, нали, знаеш, че като я видиш, нали, и след това има гардероб, примерно, или маса, или и се спираш. Нали, това е единството, което ми липсваше на PlayStation-а. Ами, пак, тук пак в случай говорим за различни експириенси. Нали? Това е съвсем, нали... Да. Но имали сме клиенти, които... Нямали са толкова много пари за конт, нали, изключваме безплатните игри, нали, безплатните. Е, това с безплатните игри е едно така, аз изобщо не го харесвам като идея. Смисъл, не, че не го харесвам като идея, всеки го харесвам, но в крайна сметка и както на конзолата, така и на компютъра игрите се купуват по принцип. Това, че има начин да си ги набавиш безплатно е, нали, отделен въпрос. Не, но... Достатъчно експириенс, но ти само да си ги направиш безплатно. Окей, това пак са единици с хора. Да, но тези неща, като за Нунда и всякакви торенти и всякакви тия простоти, това е... Си пошава копа лайна в компютър, нали, освен игрите. Аз затова съм фен на емулаторите, защото ето приема в момента, честно казвам, аз съм с моята машина вече, той всеки я знае, който е в Дискорда също, че аз в момента играя игри на Switch. В смисъл такъв, с емулатор на компютъра, нали? Варианта, най-правилният вариант е, ако искаш, просто отиваш, купуваш си играта, дъмпваш си я и си играеш. Тоест, това е легалният начин да си играеш играта. Естествено, може да изтигнеш от торент, но да. Как да ти кажа, ние както почнахме разговора, винаги всичко, когато... Също за мен е най-странната тема, която някой ми каже, това има ли смисъл? Без контекст нищо няма смисъл. Ещи, бе. Смисъл. То микрофон има ли смисъл? За какво? Ще говориш, ще пееш, подкаст ли ще правиш, в Дискорда ли ще прампаш? Тая клавиатура има ли смисъл? За какво? За писане ли, за игри ли?
за декор ли. Всичко има смисъл и също време нищо може да няма смисъл, ако няма правилния контекст. Да. Това, нали, бях, започваме и дълго темата за охлаждането като цяло. Нали, дали, нали, в... ако ще ходиш да бенчиш и да правиш някакви чудеса, да, трябва ти еди какво си. Ако ще си ползваш компютъра за чист гейминг, трябва ти нещо друго, нали. Ако ще ползваш компютъра за работа, нали, някаква, която изисква повече натоварване, ти трябва да трябва, просто ще си ползваш компютъра за... за друго да трябва... Да, ти трябва... трети... тип... охлаждане в получение. Приемаме, че горе много... Ами, вижте сега, има хора, които просто казват, аз не искам водно охлаждане, искам въздушно. Препоръчаме най-доброто въздушно охлаждане. И също включва точно в това най-доброто въздушно. Нали? Най-доброто за неговия процесор, за неговия бюджет, за неговата кутия. Кое е най-доброто, нали, за? Именно. Там, нали, тръгна цялото нещо, нали, на вие, т.е. вие като търговец, да помогнете на човека да си избере правилното нещо, което има смисъл. Абсолютно. Това винаги сме го... Ние започнахме този бизнес с тази идея. Като цяло. Смисъл, това е в основата на PCB-от. Той то, реално този community подкаст стана като една голяма реклама на PCB-от, but fuck it, никъде е така. Това са нашите принципи. Дали успяваме да го направим 100% от случаите? Не. Естествено, все ще има някой, който ще е недоволен по някаква причина или нещо такова. Но болшинството, 99% от нашите клиенти са удовлетворени. Това е което е важно за нас. И затова го правим и този Дискорд, и този комьюнити подкаст, именно да може, ето, прямо както сега ти си ми на гости, и съответно можем да си изложиш твоята гледна точка, да ми зададеш директно въпросите. Много голяма част от тези неща, както знаеш, се обсъждат и в Дискорда, и някой път се събираме и да си лафим и така нататък. Това е това, което ние се опитваме и можем да дадем като добавена стойност на нашите клиенти, за да изберат нас. Защото това е в крайна сметка важното. Човек да може да направи един информиран избор, когато си дава парите. Да, защото в крайна сметка не говорим за това, това са три страна, нали? Пък сега, като човекът си по-хубав компютър, в момента правя джезбор в кавички, нали, по-хубав компютър за клиента. Да, именно, аз това ще е какво значи хубав. Ами, за мен лето взява заплата 2000 лева на месец, нали? Примерно 1000 лева са и прекалено много за компютър, нали? Искал хубав компютър за 1000 лева. Нали, като ги даде тези 1000 лева, като в крайна сметка получи една пръчка, нали, която я работи, я не работи. Аз затова не обичам това определение на хубав и лош компютър, а обичам по-скоро оптимален за бюджета. Значи, виж, хубав компютър е компютър, който работи. Нали, сега какво мога да прави, това е друга бира. Защото, нали, сега хубав компютър, дори 10 000 лева приема на струва, може да не може да прави, нали, това, което прави една видеокарта за 20 000 лева, нали. Говоря, примерно, за... Абсолютно. Да, машина, лъжен, че там някакви други уработки и така нататък. Нали, вече много хубав компютър, който работя, дали става или не става, това е друга бира. То даже не е, според мен, не е точно правилно да кажем дали който работи, защото той всеки един компютър, като го включиш тока, го натисиш копчето, ще работи. По-скоро, дали върши работа? Мисля, че е по-правилното определение. Ами, не. Дали върши работа, нали? Това зависи от бюджета на компютъра. Но като имаш... Дали върши работа за човека спрямо бюджета, който има, да, това е дългото. Да. Нали, защото ти може да искаш компютър за 10 000 лева, да имаш 1000 лева и да ти трябва компютър за 10 000 лева, но ти продължаваш да имаш само 1000 лева, нали? Няма да ти върши работа. То е ясно това, но ако да, имаш но... хикс бюджет с хикс нужди... Но ще работи, примерно няма да ти забива, няма да ти да си екрани, няма да се чуеш... О, да. Тук за чиста нормална работа, да. Да работи... Той винаги го има фактора с компоненти, биоси, драйвери, софтуери и така нататък. И моята машина е дала си на екрани, нали? То никой не е застрахован от това. Ех, но примерно има дана, които знаеш, нали, че са
пълен буклук, нали, смисъл. Е, да, и няма да ти ги препоръчам, да. Да, ние двете дават просто приз, трябва да кажем, ама едното дъно е хубаво, другото е тотален кенеп. Абсолютно. Е, сега чак такива крайности в един и същи бюджет са по-рядко срещани. За примера, да. Нали, съвсем условно казвам. Защото дъно, смисъл, ако сравняваш дъно за 200 лева с дъно за 600 лева, естествено, че това дъно за 200 лева е кенеф. Но ако сравняваш дъно за 600 лева с дъно за 2000 лева, ами то това за 600 лева ще е кенеф в този пример. Така че... Ами, зависи, защото примерно, пети един много жив пример, но Дени на... Дали... Това съм фен на автор, нали, тя горе-долу ги познава, но дъно за... Останахте ли още таки? Ами, аз съм си тел, вие съм си тел проблеми няма, така че да се оправя. Пък на който не му харесва далото да се пише сам вил, че готово. Или колко му е. Едно дъно за 600 лева е толкова, почти толкова добро, колкото и хайен дъната. Там екстрими, хиро и така нататък. То в, вече в тия високите бюджети надскачането не става толкова от, от перформанс, колкото от фичера, нали? Да, ти плащаш реално за гръзбиките. Да? Плащаш за това, че имаш един наброй хедъра, плащаш за това, че имаш лампички някакви там, дето свет повече. Или много USB-та, или Type-C специално, ако искаш, или whatever. Да, това пак е индивидуалната нужда. Основа, нали, като цяло дъното е също. Да. Нали, като основен дизайн, нали, на дъно. И сега... Да, примерно като VRM и PCI Express Lenovo и така нататък. Да. А то реално това ти е основното на дъното. Оттам след, нали, вече всичко са грязоти и те не ти дават перформанс, нали, това е като зърчетата на прямо погледало, нали. Да, но тук пак го има и този случай, където също става някакси неглижиран до някаква степен, че не всичко е прайс перформанс. Тоест не винаги търсим максимален перформанс, защото ако... Сега ще дам пример, но това съм аз и има и други хора като мене, не всички и всъщност те са малко и всъщност това, ако някой не е съгласен с това, което ще кажа, може да го напиша долу в коментария, естествено. Но ако аз, примерно, трябва да сгубя бял билд и само и само да бъде бял, изключвам, нали, Спас, поздрави на Спас, че мога да бъде десет и така нататък, но аз бих направил компромис, малък, нали, съответно, дори от перформанс, за да мога да завърша визията, която говоря. Нали, така че не всичко е да винаги в 100% през перформанс. Да, да. Аз, нали, сега дето намисля много това бил да го правя, чакам там другия месец да се здобия с 480 крали. На Ноктва, тези там, аз с Ноктва нещо си дето са. Да, еми ето те, прямо сега за много хора са супер оверпрайсните, защото 10 от цената е по-висока, нали, тя и при нас е има по-висока от на други 480, но ето ти имаш някаква тема, имаш някаква идея, в крайна сметка си склонен да платиш. С която не е разпечатана още. Да. Нали, ако това нещо ми допадна, нали, просто 490-та ще да замине на някъде другаде. Така че, ето пак опираме до индивидуалните желания, не само нужди, защото компютър се сглобява от нужда и от желание. Това е когато имаш, нали, малко по-широк бюджет. А естествено. Когато, нали, когато бюджет ти е си го изчислял стотинка и си ги събирал тия пари някакво време. Е, да, тогава, да. То тогава е по-тегло. Защото, нали, сега като ти е по-шел бюджета, по-лесно се правят някакви компромиси. Еми, естествено, сега на компютъра за 1500 лева няма да сложи сливнати кабели за 100 лева. При положение, че тия 100 лева може да ги вкараш в хардуера. Да, но проблема е, че ако търговеца не отбира, нали, то за тези 1500 лева може да набута някакъв. Абе, не, абитно нещо... Да, дали, нещо, което скапо... няма да е оптимално, да го кажем. Да, къде ще по-скапо от това, което ти очакваш. Нали, по принцип може. Това е, нали, дъно, примерно, там с Z790 или там, какво е
чипсета. И това е такова, ама твърдам, примерно, обвисли има проблеми с нещо си, нали, някакъв смотан дизайн, нали, прави някакви проблеми, докато другото дъно, нали, е окей, нали, ако си отделил време да гледаш една камера YouTube превюта и така нататък, ще е ясно това нещо, нали. Факт. Но ако си просто човек, който иска да си купи компютър, той е тази добре, две години няма ти идея, че има такива канали в YouTube за оверклокване, води и всякакви такива неща. Кой не ме интересува, нали? Не съм я погледал. Нали, деца си вика, е, майка ми иска компютър, тя вкъде жалата ще изкимне. О, да, да, да. Факт. Така. Да, и има спрямо 1500-2000 за компютър и монитор. И е, ще набият някакъв монитор, нали, дето като загреб газ не се да стартира или някакви такива. Просто те какво старите са услуги. Да. Ама аз пак до някаква степен винаги, може би съм наивен и търся доброто в хората, пак си мисля, че може би е малко така едно затвърдено вярване, което е останало може би от много време насам в българина, че той винаги си мисля, че ще го излъжат, винаги си мисля, че някой иска да го прецака, винаги си мисля, че магазина иска да се разчисти склада и да му побута стара стока, нали, или нещо такова, но всъщност борбата за клиенти е така в абсолютно всяка една сфера не малко жестока и да, може би има фирми, които продължават да ги правят тези глупости, но как да ти кажа, не, поне аз искам да вярвам, че не е толкова силно и ясно изразено това нещо, колкото си мислят хората. Нали, че ще отидеш някъде и някой ще изложи, ще пробута нещо само ти вземе парите. Аз силно вярвам, че има все повече и повече фирми в всеки един отрасъл, във всяка една сфера, които всъщност искат да ти свършат работа. И всъщност искат ти да останеш доволен и верен техен клиент. Поне според мен това е правилният начин на правене на бизнес. Ами, аз като клиент, нали, колко може би 5-6 фирми, с които съм работил, нали, като цяло тук последните 2 години, нали, специално на пита, нали, две са фирмите, които са окей, нали. То пак опира до юзер експеринса с конкретната фирма, защото... Да, но, нали, в случая се принизявам до средно ниво на потребител, който разбира чат-пат нещо, нали, но някои детайли не ги знае. Да, и тук сега, нали, ние в по-голямата част от разговора говорим за хора, които ще се сгубят цели машини, нали. Както и за хора, които нямат машини и ще им бъде първа или whatever, нали, но дори не говорим за хората, които ти си решил, че искаш да си купиш KC3000, и да, ти няма да се обадиш да питаш, ти просто ще влезеш, ще натиснеш количката, купи, ще го вземеш и ще забравиш. Да, това е съвсем друга бира. Но, примерно, искам да си купя памет, нали, примерно. Нали, айде картата, тя е, що говори, straight forward, нали, колкото по-голяма, толкова по-добре. По-добре казвам. Да, да кажем, че е така. Да, но си има някакво особености, нали, което са важни. Сега, примерно, особено в момента, както е, и на китайите казвам, искам някаква дъно, нали, да ми дадеш и е тая памет. Нали, и по-скоро тя в магазина, в електронния магазин, цъкам ги тези двете неща. Пристигат от други ден с пилито, слагам с едното, слагам другото, пала... Пала дясно не тръгва. И що? Ами, защото тази памет тя не работи на това дъно. Нали, това дъно още няма бил за тази памет. Примерно да. Еми, в този случай това, което трябва да направи фирмата, е да ти се обади. Ето малко като ситуацията, като да вземеш интелско дъно с Ryzen процесор. Значи ние ако видим такава поръчка... Това че си дебил, нали, откровен. Ами... нали, реално, дори ти... Ти, нали, ти, нали, би могъл да направиш тази грешка, нали, да не продадеш дърно с в момента или поне до преди 1-2 месец, с памет, която да работи на него или да работи супер нестабилно. Нали, ако се сеш там, не помня как беше съкращението, нали, повече да имат страница с паметите, които ги поддържат в момента. QVL.
QBR-да. Това е то по-скоро не чрез които ги поддържат, а това, което е тествал производител и гарантира, че работи. И работи стабилно, да. Някой друг може да работи, а може изобщо да не работи. Пък след 2-3 месеца, като пуснат новия вред на биосанали, да... Да. Това пак са някои малко по-специфични случаи като цяло. Ами това, нали, принципно е много популярно в момента, когато излизат новите архитектури, т.е. архитектури новите... Еми особено, да, прямо както преминаването на AM5 на DDR5 и така нататък, в тази ситуация има и такива случаи, но има и нещо друго. Аз за паметите винаги съм го казвал, че това, че на опаковката на паметите пише примерно 6000 МГц, не означава, че тя ще работи на 6000 МГц, винаги. Има ситуации, в които няма да работи. Тя си работи на там на колко? И тя си е на JDK колко е. Той може да бъде 5200, примерно. 5600. Така че да. Особено, примерно сега с DDR5 и с AMD платформата, там е малко по-засилена тая ситуация, в която колкото повече ти е паметта, нали, ние това говорихме и с Ник на неделен стрим, който ще видите всъщност утре, тъй като днеска е събота, докато записваме. Така че, да, колкото повече памет искаш, толкова по-трудно е да подкараш на високи скорости. Нали, като обем. 16, 32, 64 гигабайт, окей, няма проблем. Нали, ако са на две флочки. Обаче нагоре вече сложиш 4 флочки и искаш ли там 128 гига или 256. Нещата стават тегави. На стандартен скоро би сега обработи. Или пак е тегавичко. Дори ние сме имали случаи, в които буквално клиента, който казва, искам примерно 7950X с 128 гигабайта на 4x32, ние му казваме, забрави. Ако искаш с 64 гигабайта, окей, ако искаш 128, по-скоро не. В бъдеще може да е окей. BIOS апдейт и така нататък. В момента е лотария. Може да работят, може да не работят. Въпросът е, че може да не работят и на JDK. Тоест на тая скорост, която излизат от завода. Е, се предполагаме, че там в QVL, поред това, което са го написали, нали, ще работи, защото те там в голд се спомендаваха и скоростта, на която работи, и количество памет, нали, съответно. Количеството не дават. Само кито е дават. Да. Това е проблема, че те ти казват, примерно, този кит го има в QVL. Да. Ти виждаш, че 2 по 16 на 6000 работи. Хората са го тествали, работи. Обаче 4 по 16... Ема 2 по 16, различно 4 по 16. Абсолютно, защото ти казваш, ето го кита го има в QVL и работи. Аз ще си купя два такива кита и ще ги сложа, нали, работи. И ми да, ма слагаш на работи. Едното не е също като другото. Ема, обясни го на човека. Ми, супер, добре, много ти благодаря за участието и ще направя едно заключение. Всеки, който иска да участва в Community Podcast, нужно единствено да бъде член на нашия Discord. Нямаме точни определени кога записваме, когато е удобно, когато имаме време. Може да се включите, както виждате, и без камера, може да се включите и с камера, може да съберем повече от двама човека да се лафим. Така че долу са линковете в описанието. Влезте в pcbuild.bg, купете си някакъв хардуер от нас, влезте в Discord сервера ни, хора като NoLogin и като много други, които сте гледали, ще видите на бъдещи подкасти, са там, редовни са. И последите ни в социалните мрежи, Instagram, Facebook, Twitch, YouTube и така нататък. Благодаря много за гостоприемството, беше ли много приятно да се приказваме. И до също. Дискорда. Да, и се надявам да участваш някой друг път пак. Чао, хубава вечер. Чао.